Два дни подред излизаме пред аптеката. Смятаме, че тя заслужава нашата подкрепа, защото тя е, която не защити. Първа, която ни защити. Ние бяхме тези, които посрещнахме всъщност първия удар на от тази пандемия. Де-факто нас ни обвиниха в корупция, което де-факто не е правилно. И след всичките проверки, които се направиха, между другото се оказа, че наистина по аптеките няма никакви спекулации. Считате ли, че прокуратурата ще вземе предвид вашите протести и подкрепата? Ами надявам се, защото в една свободна държава би трябвало всеки човек да има право на мнение. И всъщност какво каза? Каза истината, че винаги си има недостиг на лекарства, винаги ние пък фармацевтите сме настоявали да имаме възможност да заменяме генерични лекарствени средства. И мисля, че нищо не е казала, което да създава някаква паника у хората. Не намирате нищо осъдително, заради което да получи този иск от прокуратурата и задържане под стража? Категорично не смятам. А ще се включите ли в този фонд за набиране на средства, ако се наложи да и се плати гаранцията от 20 000? Ами ако се наложи, ще се включим, защото все пак тя е председател на нашия съюз на фармацевтите.